Какво става сега по... вече можете спокойно, ето и Абети, можете спокойно да хейтвате. Вече има кого да хейтвате. Спокойно, бъдете спокойни. Има кого да хейтвате вече. Защото се бяха притеснили според мене, кой ще хейтват. Да, ми нека да хейтват, аз така или иначе не обръщам много внимание, така че Бе, ти за знаеш мен не какво е ще те проблем. питам. Ако искаш, Да. сподели какво се случва в момента. Само ще една много малка скоба ще и ти дам само ти да си говориш. За много, много малко хората, които не знаят коя е Бети, сигурен съм, че няма хора, които да не знаят, но ако има 5 човека, които да не знаят, Бети е в периода Половинката унико на с Емили. Емили, ще да Да. кажа половинката на Емили, половинката на Тихомир. И сега ще чуем какво прави Емили в мъжки или в женски затвор, как я се чувства. Бети, ти си. Така, аз мога да кажа много неща по въпроса. Те реално хората така ли че очакват лайф. Аз до сега не съм пускала лайф точно за да видя развитието на нещата, как ще се случат точно и какво точно ще се случи, защото има много въпроси, нали, относно това какво се случва и така нататък. Може би ще обясна тук с няколко изречения, че аз съм наясно с ситуацията, какво се е случило и така нататък. Значи въпросът е такъв, че Емили е в ареста, но Кой Емили не арест? е виновна в ареста в Пловдив. Следствения арест в Не. Пловдив. Не е затвор, да, разказвам. Той Тишо е тук и той ще дойде, малко се присъедини. Така че и той ще обясни. Така. Мога да кажа, че Емили е най-малко виновна, също и искам да си кажа, понеже имам правото да говоря и да кажа моята теза, мога да кажа, че Емили и чеченеца са най-малко виновни в цялата история. За мен е По принцип, главният виновник е куката. Аз съм видяла никой не това, аз оспорва съм това, свидетел Бети. на цялото. Чакай само Боби да се изкаже и Добре. след това ще кажеш. Окей. Извинявай за което, но държа да го кажа, понеже напира в мен. Куката е инициатор абсолютно на цялото видео. Ние не бяхме съгласни с това видео. Да, снима се това видео, така или иначе това се направи. И мога да ви кажа, че не сме инициатори ние. Ние това момче не го познавахме преди да отидеме в Пловдив и вече да снимаме, нали, самия клип, самото видео. Не знаехме, ние 10 минути ни е казано преди заснемането на самото видео. Момчето беше абсолютно съгласно, искам да кажа. Аз съм свидетел, съм дала показания в полицията. Това е истина. Абсолютно момчето беше съгласно с клипа. Нямаше нищо против. Аз не мога за всеки клип, който се снима, да изисквам лична карта. То се спекулираше, че самото дете в кавички, което е на 20 години, болното дете и така нататък, по нищо не приличаше и не изглеждаше на неадекватно и болно дете. Мога да кажа, абсолютно мога тук да ме нахейтат страшно много, но аз искам да си кажа истината на нещата. Емили е много по-болна от това дете. И това мога да го кажа абсолютно, ето с ръка на сърцето го казвам. Тя, Емили, има много повече проблеми от това дете на 20 години мъж, който работи. Емили дори не я искат на работа. Така. Оттам да започнем. Ние нито сме знаели за този клип какъв ще бъде, какво ще бъде и така нататък. Ние го научаваме 10 минути преди това. Да, снимахме този клип, не го отричам. Той вече е факт. Така или иначе няма какво да отричам и да лъжа. Но казвам, че момчето беше абсолютно съгласно. Вече оттам нататък спекулациите са много. Камъка, нали знаете, като обърне каруцата, пътища много. Така че мога да кажа, че Емили е най... То така е, че случилото се случило. Емили е най-малко виновна в ситуацията. И чеченеца също, защото аз мога да ви кажа от мои наблюдения. Не искам да, нали, така да изкривявам на някои мисленията и разсъжденията по дадени въпроси, но чеченеца също е повлиян много от казванията на Тошо Куката като цяло. Той казва, трябва да направиш това и чеченеца го прави. Значи Тошо Куката е инициатора на всичко, включително и на чеченеца. Включително. Виж, Бети,
Никой не оспорват. Аз не смятам, че Да. всички хора, които гледат, знаят, че Тошо Кукът е инициатор. Мисля, че Да. по никакъв начин това Да. не е проблем за хората. Според мен хората им е ясно, че Тошо Кукът като менажира чеченеца, е ясно, че той е дал идеята, Да. поканил Емили. Никой не Да. оспорва това. Да. Никой не го оспорва. Убеден съм, че Тошо Кукът е най-виновен. Но Да. проблема не е в това кой е най-виновен, а проблема на хората е защо се е случило и защо е позволено да се случи. Аз мога да ти кажа веднага. Значи, когато ти отиваш да снимаш било то музикален клип, било то филмов клип, било то или реклама, когато човека срещу тебе е съгласен абсолютно. Не мисля, че би трябвало да има някакъв проблем. И нито сме тръгнали да правиме с извинение порно, нали? Никой не го е насилвал. Взети са също и камерите, само да го кажа, защото е така. Аз трябва да си го кажа. Камерите от мола са взети. Вижда се, че това момче е. Аз лично му стискам ръката и му казвам: брат, знаеш ли, че никой почти не би се навил на това. От полицията са взели камерите, са го видяли това. Включително той гушка Емили на камерите ще На се види. камера. Да. Значи той толкова ни се радваше на нас. Изключително ни се радваше. И той беше през цялото време с една широка усмивка, с една чаровна усмивка. И никога няма да кажа, че това момче наистина има проблеми. Нито съм му искала за клипа с извинение, но аз не го организирала този клип. Кулката. Защо, да му е искал тогава експертиза, да му е искал лична карта, защото се спекулира, че е 17 години, а той всъщност е на 20. Добре, Нали? тогава защо при Цанов момчето говореше точно обратното, че не може да Ами спи аз под мога да насилие? кажа веднага, значи при Цанов мога да кажа веднага кое ми направи впечатление. Аз си казвам моето си мнение. Така, направи впечатление, че адвоката му казва: той е лесно манипулируем, лесно внушаем. Е, добре де, то по тая логика, след като е лесно внушаем, той по същата логика може лесно да се внуши от самия адвокат, от майка му, от баща му, от приятелите му и така нататък. Значи, след като той е лесно внушаем, няма да е само лесно внушаем от нас. Ма Мисля, че какво има печели логика. момчето? Какво печели? Печели Цанов, веднага организира Patreon за него. Така. Веднага адвокат му се намери абсолютно безплатно и безвъзмезно. Хора му помагат и доста неща момчето, между другото, печели. Тоест Само това пари мога да кажа. с две думи, С извода. две думи. Да, веднага Patreon Цанов каза, ето аз не говоря против Цанов, аз много харесвам, гледах и преди това. Но пак казвам, че е изключително много се спекулира, че едва ли не той е насилствен за токи. Сега какво се говорили Тошо Куката и чеченца с него преди това, защото излезнаха още два клипа с тях двамата, които ние не участваме и нямаме общо с това. Които той, момчето, го обязва чеченеца в Кауфланд, пак пред хора. Е, какво сега да обвиниме, че той е едва ли не чеченеца, го обязва като кон и това е, нали, против и хулиганска проява и така нататък. Снимаха се с нас хората в мала, мога да ви кажа, първо което е. А второ, което е добре, охрана нямаше. Пак ви казвам, значи за мене, моето мнение е такова, мога да звуча грубо, мога да звуча всякак, но мнението ще си го изкажа. Значи, хареса му, когато правихме клипа, но след това, като видя, че мога да извади някакви дивиденти, почна да не му хареса. Е сега, извинявам се. Значи, ако е бил заплашван, добре, друго искам да попитам. Защо този Стоян, който е връзката на момчето и куката, сега не му знам точно как му беше фамилията, Скъ беше нещо, но не мога да се сета. Този Стоян, защо не е в затвора? Като той е направил връзката между момчето и куката. Даже, опа, чак, че им пада телефона. Не знам защо... Той не е за трешетките, като той трябва да е знаел, че момчето не е добре.
Ние откъде да знаем? Ние разбираме за този клип и виждаш един човек, който е съгласен. Пък един човек, който куката казва, той има 18 години. Наистина има 18 години. Сега, ако Не го искам аз да снимам оспорваме. клип като куче, нали? Ако аз искам да снимам така, има 18 години, извинявай много, ама ако си тура, с извинение каишката и ме развеждат, после кой ще търса вината? В кой? И се изви, преди време той е имал или сега ги има. И родителите къде са? Толкова е под пълно запрещение, къде е майка му? Как може майка му да му позволява вече трети клип с куката и чеченеца да снима? Трети. Извинявай много. Това не е един клип, това са три клипа. Дай да си говорим за факти. Другия проблем на хората по принцип, преди да стигнем дотатък, е, че вие сте били на мястото и никой не е Да. спрял това да се случи. Тоест, вие сте видяли, Да, че това се защото той случва. обяви своето съгласие. Той обяви своето съгласие, факт. Ние сме го казали на следващия полицай и той, момчето, обяви своето съгласие. И сега какво? Какво да направим? Значи има 18 години, абсолютно съгласен. И добре, да това момче не е добре. Да го вземем за пример. Къде е майка му? Къде е баща му, да питам аз? И къде бяха Къде е? майка му и баща му тогава? Ами нямаше ги. Той А беше кой го сам. И докара? това не е първи клип с куката и чеченец. Това е му е трети клип с Трети. куката и чеченец. Включително на втория клип му носи на чеченеца, доколкото разбрах вече последствие, че му носи гируси. Че му, нали, носи гируси и така нататък и правят клип. Ами къде са те в случая? И сега изведнъж е Емили изкупителна жертва. Искам да питам. Къде са мафиотите на България, които ограбват и крадат политиците? Не са в затвора, нали? Не. Къде са убийците? Ти и те не са в затвора. А Емили, за нещо, което е подведена, защото това мога да го кажа, че е подвеждане и мога да го докажа с всички средства, тя е за трешетките. Това нормално ли е? Защото Емили е различна. Ма не става така, хора. Не се получава. А защо според тебе хората се настроиха толкова много срещу Тошо Куката, Чеченеца и Емили след този клип? Защото да, клипа за мен е окей. И аз в началото не бях съгласна с този клип. За снимането на клипа и аз не бях съгласна, да бъдем честни. Не бях съгласна, но момчето каза, няма проблеми, ще го снимаме, ще стане забавно. Аз също тогава, то се вижда на камерите в мола, че се сърда, че си тръгвам, че така нататък. Също не бях съгласна за това нещо. Обаче, момчето каза, няма проблеми и викам, добре, хубаво, айде съгласих с Дърди Емили, Емили ми се помоли като цяло. Да ви кажа, че наистина мога да го докажа, че Емили не е виновна. Емили е натопена в случая. Да, снимала го е клипа, да, беше съгласна, но и момчето беше съгласно, колкото и Емили беше съгласна. Както и тя е със специални потребности, толкова и момчето е със специални потребности. Добре, имаш ли идея каква е била крайната цел на този клип? Крайната цел беше да гръмне мрежата. Сега са, трябва да си Той тя кажа гръмна по истината. принцип, да ти кажа. Да, то факт, то гръмна, но не по подходящия начин. Ние не сме целяли това, Емили, да влезне в ареста, повярвайте ми. Ние не сме целяли тримата това. Ние целяхме просто, даже ние нищо не целяхме. Трябваше да се прави клип с куката и чеченеца и да бъде забавно за аудиторията. Куката даде идеята за клипа, момчето беше съгласно, момчето е пълнолетно, изведнъж се извърта и казва, ми не съм съгласна. Това е по същия начин, все едно аз да отида, ще ви дам прост пример. И някакво момче да ми каже, или някакъв мъж да ми каже, ми хайде да правим секс, нали? Малко излизаме цензурно, извинявай, Бобик. Така. И направиме секс, аз съм доброволно. И след това решавам, че бе нещо, или гаджето ми ще разбере, или майка ми ще и се обръщам. Разбираш ли ме? И каза ми, той ме изнасили. Не е ли същото? Пак казвам за хората, които се включват сега. Мисля, че на абсолютно всички им е ясно, че Тошо Куката е инициатора. Мисля, че няма човек, който да съмнява, че Тошо Куката е инициатора и И това аз го мога да казваме го потвърдя. стократно.
Нали, въпросът е, че и другите са включени и така нататък. Да, Сега да. другите въпроси, които постоянно произлизат от хората е защо Емили, Тошо Куката и Чеченеца първо са задържани и тъй като Емили е с ТЕЛК 50%, какво се случва с нея в затвора е другия въпрос и следващия въпрос е този шегаджийския Емили в мъжкия или в женския затвор е, това е важно за хората да знаят и какво се случва от тук нататък? Така. Значи ще отговоря на първия въпрос, защо те са задържани? Ами защото те са, така да го кажат, както го твърдят, че са инфуенсъри, но явно не знаят кое е думата инфуенсър. Явно тая дума им убягва. Инфуенсър е човек, който прави някакви продажби, някакви продукти. Те не са инфуенсъри. Емили не продава нищо. Емили не получава пари от интервюта и така нататък. Единствените пари, които получаваме, мога да го кажа съвсем свободно, е от на Тихомир режимите, но той се ги прави както трябва. Така, Емили не е инфуенс. И само да ви кажа, че моето мнение е такова, че само чакаха Емили да стъпи на криво и да я захапа. Сега точно Кукът и Чеченца не мога да говоря за тях, защото нямам толкова, нали, близки познания и така нататък, и да ги знам, да ги познавам и така нататък. Но пак казвам, те я чакаха според мен да стъпи на криво, ето стъпи на криво, факт, аз не го отричам, факт. Но според мен тя повече от това, което издържава в ареста, не може. Това Колко не е време е там нормално. вече? Ами вече е около 20 дена в ареста. И какво се случва там с нея? Имате ли С някаква нея информация? какво Виждали се ли сте с случва? нея? Тя е в килия заедно с още двама човека, които се държат добре с нея. Ние имаме такива сведения. Тя всеки ден ни се обажда. Има Има право. такива, има право на едно обаждане на ден с фонокарти, които се закупуват предварително. И не само на нея, и на други вече арестанти, така да го Ние кажа. за Те Емили се имат право. интересуваме сега. Да. С фонокарти не се чувства добре и ще ви кажа веднага защо. Затворен човек може ли да се почувства добре? Нали, затворен и то поне негова вина. Нито е принуждавала момчето, нито го е биела, нито го е по някакъв начин. Той се насъдява е така одма. Как има една дума? Така. Но е затворена въпреки всичко. Но държи. Държи. Ние сме и занесли в ареста, тя много обича да рисува, да кажа, сме и занесли скицник заедно с моливи, с нали, такива потребности. Тя рисува там, излиза на каре, тъй нареченото каре, което е. Нали, арестантите могат да излизат. Държи се, не е добре, иска да излезе по-бързо, което е нормално. Адвокатката поддържаме връзка и така. Сега ще назначат психиатрична експертиза, която експертиза ще докаже, че тя си има този, защото те не приеха телка като телк, нали, като документ. Защо? Нямам идея. Никаква идея нямам. Тя е с 50% телк, нали? 50% телк. Да, тя има точно толкова психични потребности, колкото и момчето, нали, потвърдение. Момчето с 50% ли? Имаш ли Не информация? знам, Защото аз не нямам. знам с колко е. Но той, тя също е с СОП. Тя също е с СОП, реално. Какво е СОП? Специални образователни потребности. Тя също ги има. Така. Реално, експертизата вече ще докаже, че тя наистина си има психически проблем, което си е така. И мисля, че това поне ще я пусне на една условна присъда. Условна присъда, като говоря подписка. Нали, да ходи да се подписва, да си спазва законови ред, както го е спазвала. Тя не е осъждана. За разлика от Тошо Куката, който има 7 присъди, и за разлика от Чеченеца, който има една. Емили е с чисто съдебно минало. И това може да се докаже по всички инстанции. Има един сериозен и един по-айляшки въпрос. Кой искаш да ти Така, задам? давай двата. Сериозният въпрос е, пишеше онлайн, че тя не си пие хапчетата и се чувства зле, пие ли си хапчетата или не ги пие и Пие какво пие. И втория въпрос хапчета. е, по-айляшкият въпрос Да. е, наистина ли на Емили е пораснала брада? Това са, значи ще говоря първо на втория въпрос, защото ми е много така забавен. Аз всеки път, като го чета и се смея на глас.
Емили никога не е имало окосмяване. Пак казваме, че Емили е хермафродит, а не е мъж. Нали така? Просто заради даден мъжки полов белег се определи като мъж. Тя няма брада. Няма брада. Няма окосмяване никъде. Така че това са пълни, смехотворни, нали, набедявания. Няма как. Дай на другия въпрос. Пие ли си хапчета и какво се случва с нея? Пие си хапчетата, да. Тя има едно хапче, което е успокоително, Атаракс и Бифокс. Това са двете хапчета, които лекар ги дава. Там лекар вече ги преписва кога ще ги дава и ги дава. И така, дава и хапчетата, да. Сега ще видя какво е Атаракс, затова си взех таблета. Да, виж какво е Атаракс и Бифокс също. Атаракс. Така. Да. Атаракс. Зареждаме за Атаракс. Да. Ето го. 3 лева струва Атаракса. 3,46. Да. Струва да. Какво представлява Атаракс, което Емили пие. Атаракс е психолептик, така, това няма да го разберете. При пациенти с нарушения в съня, Атаракс увеличава общо време за сън, намалява общо време за нощна будност, както и понижава мускулната тревожност при тревожни пациенти. Точно. Тя има хиперактивност и когато не пие това облегчава лекарство... сърбежа също. Така. И когато тя не пие това лекарство и когато се чувства тревожна, тя почва да трепери ето по този начин. Кръка и трепери целия. Лечение за тревожност при възрастни, с две думи. Ами да, и тя го пие и кръка и не прави така, а вече е спокойна и така нататък. Какво това беше е предписано от лекари, това мога да го докажа. Какво беше другото? Бифокс. Бифокс. Да. Така... Сега ще видим и другото. Какво е, което Емили го пие? Чакай, че не ми излиза Бифокс. Бифлокс. Бифлокс. С Л, Боби. След фото да, има Л. Бифлокс, точно така, да. Да. Ето го Бифлокса. 9,16 е Бифлокса. Да. Едно така, какво представлява? Така, така. Бифлокса е антидепресант, който съдържа флуоксетин и се отнася към група лекарства, наречени инхибитори за обратно захващане на серотонин. Бифлокс се прилага за лечение на следните състояния. Големи депресивни епизоди, обсесивно-компулсивно разстройство, точно. Булимия, невроза. Точно. Което си е нейното състояние. Депресивни състояния, невроза, хиперактивност. Точно Атаракс се успокоява, Бифлокс пък успокоява нервите. Тя си има нужда от тези лекарства и си ги пие. Факт. Пишеше в, пишеше в интернет още една новина голяма покрай Емили, да. А тя да. Е, че се е опитала да се самоубие. Това не мисля, че е вярно, защото тя не го е твърдяла вече. Аз като я питах дали е вярно, тя ми мълчеше. А и вече от надзирателите каза, че няма как да се случи това нещо. Каза се от чаршафите, че се опитала да се омота и вените. Не, не. Това няма как да се случи. Вече може това да е нейна, как да ви кажа, до някъде инсинуация само и само да, разбирате ли ме, да някакси да посмекчи нещата. Но това не е вярно. Това не е вярно. Аз съм убедена в това нещо. Ей, Тихомир е тук, ако искате, може да го питате. И така. Но според мен това не е вярно. Вече това е от човек, като се опита да избяга, вече трябва да се чуди какво да направи. Нали ме разбирате? Кога ще я пуснат, Емили? Ами не знаеме. Сега поддържаме вече контакти с адвокатката. Иска да назначи тази експертиза. По принцип има вариант... Емили да вдигне ръка за споразумение, което какво означава? Веднага мога да обясня за вашите зрители. Мога да обясня, че споразумението означава, че тя трябва да се признае за виновна, а не за да получи условна присъда. Нали ме разбирате? Mm-hmm. Така. Така.
Или другия вариант е тази психиатрична експертиза, която или ще я прати за вкъщи за домашен арест с гривна, или ще я настани в психиатрична клиника. Не знаеме кое е вече. Прокурора каквото реши, ние не можем да кажем нищо. Ние не можем да бъдем срещу държава. Но се опитваме да направим всичко възможно, за да може, понеже тя няма вина, да измъкнеме по най-добрия начин. Добре, а има ли До шанс, 5 Емили, юни, да... ето казвам, до 5 юни ще се реши вече всичко. 5 юли ли е финалната дата? Юни. Юни, да. Юни, Да. да. 5 юни е финалната дата. Тогава ще има дело вече голямо за Емили, куката и чеченеца. И вече самото дело ще реши каква е съдбата. Емили, точно куката и чеченеца, имаш ли информация дали сте най-вероятно са в един арест и дали се виждат и дали говорят или в момента са Не, изпокарани? не се виждат, не говорят, единствено и само се виждат, когато ходят на дело. В буса, нали? Те ги карат, взимат ги от ареста и ги водят, нали, до съда, в бус. Само тогава се виждат, иначе не се виждат. И ние ходихме на свиждане на Емили в ареста в Пловдив. Мога да кажа, че въобще не дават никакви допирни точки, едно стъкло и един телефон, като по филмите, как сме гледали по американските филми, нали, става Да. виждането с виждането. Колко Чухме време се да. продължава това виждане? Ами около 40 минути. 40 минути някъде беше. Предадохме и неща, нали, съответно, от които има нужда, дрехи, нали, някакви занимателни неща. Тя не обича да чете книги. Но и дадохме да рисува, тя обича много да рисува. Занесохме някакви неща и така протече свиждането. И сега вече чакаме до утре, може би тя до края на седмицата, нали? До края на седмицата адвокатката трябва да мине. Значи утре трябва адвокатката да отиде при нея и вече да решат за експертизата. Тя експертизата вече е пред разследващия полицай и въпросният разследващ полицай вече трябва да занесе на прокурора и прокурора да одобри. И чакаме прокурор да одобри, нали, експертизата. Вече има ли одобрение? Ще се направи моментна психиатрична експертиза, която вече ще се реши вече дали ще я пускат или не. Аз не мога да ви кажа от сега нищо. Просто си казвам моята гледна точка, как аз виждам нещата и така. Има един въпрос, който се зададе около 30 пъти, докато говориш. Да. Защо не се коментира, че вие с Тихомир сте били също на мястото и че ти си снимала клипа? Така, аз съм снимала клипа, това е факт. Но веднага мога да кажа, не само аз снимах клипа. Въпросния, така, аз не го снимах от моят телефон. Първо, че не съм го снимала от моят телефон. Снима го от телефона на куката. Първо това да кажа. Второ, което искам да кажа, че аз и да съм го снимала, не съм го качила. Аз. А го е качил Тошо куката. Те и много други хора снимаха около нас. Що не ги заключат целия мол, като снимаха и те? А този Стоян, който направи връзката с момчето, и той снима от друга страна, и това има доказателства. Той па си снима сам от негови си телефон. Що пък него не го заключиха? Първо А този което. Стоян, защо се отърва от ареста? What the fuck? Никаква идея, човек. Повярвай ми, никаква идея нямам. Той е връзката с момчето и с Тошо куката и с чеченеца и той се отърва. Той си снимаше вече отзад, нали? Вече аз снимам отпред, но той снима отзад. Той сега дали е качил клипа или не, не знам. Ние сме призовани с Тихомир като свидетели. И пак ви казвам, защо ние не сме заключени. Защото първо, което всеки може да е снимал. Аз не съм качила клипа. Значи аз мога да си го снимам за, нали, за любителско. Хващам, снимам. Ма не съм го качила аз. Аз мога да си го държа в телефона. Нали така? Аз не съм го качила този клип. Качил го е куката. Аз снимам с неговия телефон. Първо, което. Значи аз мога да го снимам и след това се разколеба и да го изтрия. Така е. Така, аз не съм заключена за това нещо, то се е видяло и в мола и така нататък. Те полицаите са преценили. Само да ви кажа на хората. Първо, което е. Второ, което е. Така, ние сме свидетели и ние казахме кой е инициатор на клипа и мога да ви кажа, че съм казала, че Емили е невинна в случая Всички на знаем, пак разследващия. казвам, че инициатор е Тошо куката. Това никой не го коментира.
Никой не Това го е така. коментира Ами аз въпроса и за няма да другите спра да го хора. повтарям, защото това е така. То се чу и запис, на което Тошо Куката кара Емили. Айде да направим нещо скандално, бе. Айде да снимаме клип скандален, бе. Айде, бе, айде, бе. И тя, понеже много обича телевизиите и снимките, и то затова се набихме на тоя хал. Друг въпрос тук. Имаше ли други хора, които снимаха в мола и те как реагираха, когато видяха това видео? Ами, как реагираха? Минаваха, Защото, даже извинявай, че те искаха един. прекъсвам, за да дадеш най-общ въпрос. Да. Коментираше се и се говореше, че това, което сте снимали, мисля, че на последния етаж там при киното, преди това сте обикаляли по другите етажи и се е случвало сходно нещо. И с хората са гледали само. Това вярно ли е? Не е вярно. Не. Няма такова нещо. Аз мога да ви кажа от точка едно до точка последна веднага. Мога да ви кажа какво се случи. Защото аз съм свидетел и аз бях там. Нали? Всеки може да каже какво е било, ама никой не може да каже по-добре от мен, защото аз бях там. Нали? Така, ни отидохме, видяхме с Тошо Куката и чеченца на етаж едно в моят Пловдив. Качихме се горе, седнахме. Какво викаш? Да, ние си платихме таксито, факт. Факт, дето момчето каза, че той ни е платил таксито, не е вярно. Куката се обади на Емили и каза така: Елате в Мол Пловдив, ние ще ви платиме таксито. Къде ще чакам той да ми плаща таксито? Аз пък таксито може да си го платя и сама. Ние сме си платили таксито, не е проблем. Това не е проблем за нас. Отидохме в Мол Пловдив, запознахме се с тях, качихме се вече горе, седнахме на столове на, нали, пак казвам, нито сме си взели нещо, празни маси, и седяме и си говориме така общи разговори, даже аз правех лайв тогава, нали, да покажа куката, откъде да знам, че станат такива неща, и Да. вече след това малко в процес на разговора, вече става ясно какъв ще е процеса на клипа, момчето каза да, ще се радвам, то се усмихна, съвсем най-така добре си говореше и каза, ще се снимам. Аз казах, че не съм съгласна. На камерите в моя, който изисква камерите, ще види, че аз не съм съгласна с клипа. Аз ставам и тръгвам. Това е истина. Това мога да потвърдят много хора. За мен това беше абсолютно, бях против това нещо да се снима, защото за мен това е грозно. Това за мен е грозно. Но въпреки всичко, да убедиха ме, айде с телефона на куката, викам, добре, бе, какво толкова, момчето съгласно, какво ще стане? Еми ето какво стана. Съжалявам много за което. Аз лично искам да се извиня, ето, публично на родителите на момчето. Съжалявам, че сме снимали този клип. Аз искрено съжалявам, но Емили, пак казвам, не е виновна. Свързахте ли се по някакъв начин с родителите, с момчето? Не Говорили ли сте сме, от но началото мислиме на да вас? се свържеме. Мислиме да се свържеме и да говориме с тях. И не е за оправдание, а искаме да се извиниме. Защото ако наистина той е имал, ние не сме го знаели. Ние сме насадени на пачи яйца. Не знам дали знаете тази българска приказка, но насадени на пачи яйца. Знаем ли Но я? аз, за разлика от куката и майка му, защото аз не знам майка му, що не фане да се извини на момчето. Или на Стоян майката, или Стоян, що не се извиня момчето, но аз понеже съм пич и ич ми не, аз ще застана и ще се извиня. И така, аз ще се извиня, въпреки че аз нямам пък никаква вина. Аз не бях съгласна с този клип. Но въпреки всичко, аз искам да защита семейството, искам да защита Емили и искам Тихомир, защото те имат най-малка вина, както и аз. Над 2000 човека ни гледат и това не са малко хора. Имаме над 100, не знам си колко шера. И отново, тъй като има нови хора, Да. ще трябва да си задавам един и същи въпрос, Да. който е отново. Защо при Цанов момчето казва, че е било заплашвано и че не се е съгласило на този клип? Така. Мога да кажа, че ние нито аз лично мога да кажа, че нито съм видяла това нещо, нито съм чула той да е бил заплашван. Така, ако преди нашата среща с момчето е било заплашвано, ние нямаме нищо общо. Ние не може да знаем
15 минути преди това, дали момчето е било заплашвано, дали е било обиждано и така нататък. Аз няма как. Той вече при нас беше съгласен. Това означава ли, че аз съм го заплашвала? Има камери отново. Може да се види как аз съм действала към момчето, както и Емили, както и Тихомир. Това го и има и е в полицията. И щом не са ни задържали хора, замислете се, има ли за какво? Така. И Емили даже не трябва да е там. Има човек, който трябва да е там и това е куката. Даже не е чеченеца. Чеченеца, мога да ви кажа, от личен опит, дори той е повлиян от куката. Куката е виновен за всичко, защото дори чеченеца се страхува от куката. Искате ли да ви го кажа така? Ето, това са тези думи. Чеченеца се страхува от куката. Чакай, това защо пък? Защото той, куката, аз лично се запознах с него. Ето, казвам си го абсолютно, без да ми пука. Чеченеца се седеше ето така и куката какво му каже? Кажи вика, че си чеченец. Той, аз съм чеченец. Кажи, еди какво си. Аз съм еди какво си. И мълчи и гледа в една точка. Куката каквото каже, чеченеца го прави. Мога да ви кажа, че чеченеца е наивен, ама до глупост. Все едно е наравно с момчето. Същата работа е, бе, хора, разберете ме. Куката, да го каже ли това, където се опита да ни уреди там, да гони хората? Да го каже ли? Ще го кажа, защо да не го кажа? Така, той, куката, иска да се направи на тарикат, искам да ми слушате, и да ни уреди къде ние да спиме. Така, и звъни на някакви хора. Ало, тук моите приятели Емили, нейното семейство, така, така, да спът няма да спът на хотели, аз ще им уреда къде да спът. Така, ми не може бе, брат. Той казва, затваря телефона и знаете ли какво ни казва на нас куката? Аз лично вика, ще влезна и ще ги изгоня тия хора и вие ще спите там, а аз ще ги изгоня, защото съм най-голямата мутра на Пловдив. Мене никой не може нищо да ми каже. Вие разбирате ли? И ние си взехме хотел, въобще сме го изслушали, въобще никакви... То беше смехотворна история. Разберете, ние сме взели един лев. Ние се набихме с колко любов? 250 лева да отидеме да снимаме този шибан клип, дето ни откъсна главите. Значи пътни, хотел... за храна не говориме, нали, не сме имали никаква през целия ден, вечерта само де сме хапнали по-малко и то това беше. Ние дори не сме взели пари за това. За какво говорим? Емили виновна веднага? Тя е най-виновната. Еми, сега извинявам се. Аз си казвам нещата, какви то са. Който иска да ме хейти, който иска да ме обижда, каквото искате правете, ич ми не. Аз си казвам нещата като свидетел. Правят се на тарикати, особено куката. Той е най-големият тарикат на Пловдив. Той мога да ти уреди навсекъде. Мога да ви кажа, че преди това той искаше да записва с друго момче. Ето, казвам веднага. Но другото момче, знаеш какво му каза? Не. Казва му така. Що тебе да на те вържеме за каишка, а? Той преди това се опита на друго момче. И сега Дарислав изведнъж се оказва, нали, че е съгласен. А така. Виждате ли? Всичко е от куката. Пак казвам. Даже чеченеца не е виновен. Разберете го. И чеченеца не е виновен. Аз съм свидетел, хора. И мога, ето как главата си слагам. Главата добре, си слагам. Въпрос е, Бети, че пак да. Казвам, всички не е ясно, че инициатор е точно куката за хората, които са тук. Да. Но тъй като те са вътре също в самия клип и го правят да. Това, за тях не трябва ли да има правосъдие според тебе? Ама защо да има правосъдие, като ти не си знаел реално, че това момче е с такива потребности? Извинявай, аз мога да ти се усмихвам и да ти кажа, много ми е приятно, аз съм Елизабет и така нататък и така нататък си говорим, ама аз съм, нали, няма как да разбере, че аз съм със специални образователни потребности. Пример. То не си ли личи? Не! Как да ти обясня, че не си е личало изобщо? Изобщо! Той си говореше нормално, усмихваше се, беше толкова даже радостен и щастлив. Как да ти обясня? Затова го казах, насъден на пач яйца. Аз като разбрах за това момче, ми бяха очите е такива като плочки. Аз не въобще ми беше е така като удар.
Въобще не се е лечало бе човек. Той нито има проблеми в говора, нито в начина на мислене. По никакъв начин. По Така, никакъв имам начин. друг въпрос, Просто. който е зададен около 100 Да. пъти. Защо сте използвали колана на Тихомир? Ами, защото те нямаха с какво друго да снимат и решиха просто да го използват този колан. Това е факт, но момчето има кадри от Мола, мога да кажа, на което то три опита имаше за снимане на клип, от които един от опитите той сам си го сложи колан. И това го има, може да, ако който се интересува, второ РПУ или там какво се води в Пловдив, да отива да пита. Има информация, има всичко. Така че то е абсолютно съгласен. Как да ви кажа? Аз съм съгласна в момента да правят с мене и с извинение порно на площада и утре нещо не ми харесва. И казваме, ми не ми харесва, дай да изкрива нещата. То така се получава. Добре, ако ти трябва да вземеш решение каква ще е съдбата на тримата Така. съучастници, да ги наредят Тихомир, Емили и Тошо Куката, каква ще Ама трябва да е не, тяхната Тихомир съдба? не, Тихомир чеченеца, Емили Чеченец и Тошо да. Куката. Каква трябва да е съдбата на тримата? Емили навън, като първо. Второ, чеченеца също навън, защото аз съм видяла този човек, че е много добър, наивно добър. Според мен и той трябва да бъде навън, вътре трябва да бъде Тошо Куката, защото това ли му е за първи път. Първо, което е. И второ, което аз съм видяла с очите си, щом чеченеца има притеснение от него, и аз съм го видяла в очите му, значи нещо не е наред. Значи нещо не е наред. И наистина този си позволява да се прави на ербаб целия Пловдив, а не е. Ето това е съдбата ми за тримата. И чеченеца и Емили навън. В мъжки или в женски затвор, Емили? Емили не е в никакъв затвор. Емили е в следствения арест, първо да кажа, тя не е в затвор. Първо. И второ е в женската част. За тези, които много се притесняват. Притесняват се хората. Ами ето, ето успокоявам ги. Емили е в женската част. Как реагирате на хейта, който се излива върху, освен Емили, върху теб и Тихомир в частност, тъй като сте на едно ужасно семейство? Хейта е ужасен. Постоянно и непрекъснати обиди онлайн и не само на живо. Ние не можем да отидем до магазина. То са обиди, то са нападки, то е нещо страшно. Но ние ще се преборим с това. И така, ние си знаеме, че ние сме си невин. Това. И знаеме кой всъщност е вината в случая. Ако има заплахи за момчето, то е от Тошо Куката, не от нас. Кога ще свържете с родителите на момчето? Още тези дни. Или утре, или други ден. Това мога да го потвърда със сигурност. Тоест, все пак ще има някакво извинение. Ще има, да, лично. Аз ще се свържа. Щом така седат нещата, аз не мога да седа безучастна. И ще се свържа, ще се извиня. И така. Това не означава, че аз ще искам да наклоня везните. Просто ще искам да направя гражданския дълг. Има тук един въпрос. Дори да. Това, което ти казваш да е вярно и че да. Емили е невинна и всички са невинни, това нормално ли е да се случва в мола да вържат някакъв човек? Не. Пак казвам, аз бях много против този клип. Аз не бях съгласна да се снима. За мене беше абсолютно грозно деяние. Но въпреки всичко успяха да ме убедят. И то знаем или молитвите. Моля ти се. То ще е готино. То момчето казва, айде, аз съм съгласен. Разбирате ли ме? И той имаше 18 години. Поне той каза самия и то се оказа, че има. И аз не мога да искам, дай ми експертиза, че си нормален, нали, за да снимаме клипа. Това не е нормално. Това не е нормално. И след това се оказва, че той е с такива специални потребности. Еми аз не съм знаела. Аз ако съм знаела, нямаше да го допусна. Аз лично, въпреки всичко, ще се извиня на родителите. И на момчето включително. И искам справедливо за Емили чеченеца, но за Тошо Куката не знам. Вече да се оправят. Тук има един по-личен въпрос към тебе. Да, да. Тъй като ти си майка, имаш дете, ако на детето ти се беше случило такова нещо, какво
6 лет и пука, че другите са просто Виж сега, съучастници. веднага казвам, ако моето дете има 18 години и е взело своето решение, първо ще му шибна един шамар на него и тогава ще обвинявам другите. Сега извинявай, имаш си глава на раменете. Пълнолетен човек си. Сега, ако си взел това нещо под внимание, виж сега, ако е със специални образователни потребности, веднага казвам, нямаше да допусна да се снима изобщо в клипове на Тошо Куката и Чеченец. Сега да го кажа. Това е абсолютно така. Значи, щом си съгласил, аз ще те обвиня тебе. И след като аз знам, че ти имаш проблем, какво правиш там? Аз къде съм в случая? Няма такъв вариант. Това е. Има, това е моето мнение. Предлагам още 10 минути максимум. Не има съм хора, пияна. Които... Хора, не съм се наспала. Да. Само да отговоря на хейтерите. Не съм се наспала от много дни. Аз не знам къде се намирам. Защо? Защото ми е болно за Емили. Защото не заслужава да бъде там. Има защото хора, я които... обичам и защото искам тя да излезе на свобода. Разберете ме. А ако не излезе? Не мисля, че не мога да излезе. Значи няма как да не излезне. Няма как да не излезне. Колко убийци са на свобода? Колко мафиоти са на свобода? Колко ненормалници на свобода, че за Емили се захванаха, дето е не е осъждана, дето не е направила на никой нищо, дето се живее с нас и само единствено ти провинение е, че пръска спрей срещу хейтерите. Защото хората ти обиждат, ей травестит, ей нещастницо, ей букук, ей курво, нали се сещате, това не е добре. Просто да си кажем нашата болка. Веднъж в живота да си кажем нашата болка.